Честит ви Трифон Зарезан, Свети Валентин или Свети Кирил, славяно-български философ, по-малкият от братята Кирил и Методий. Днес сме 14 февруари 2025 година и имаме нова игра на голямата шахматна дъска. Както се разбра вчера, с голяма изненада за така наречения Европейски съюз имаме сделка на най-високо ниво. И цялата тази игра губеща е старата Европа. Тоест, проектът Обединена Европа приключи. И с облегчение трябва да кажа безвъзвратно. И слава Богу. Защото това беше непоносимо. Антилогично. Богохулно. Светотатствено. Това беше безумие. Не, че и българите не са против такъв проект. Но начина, по който бе в кавички осъществяван, накара и най-големите оптимисти в европейската идея да се отвратят. Дали това беше целта, е друга тема. Но това, което виждате в езерцето, това е Обединена Европа и Европейския съюз. А големите играчи на голямата шахматна дъска са трима. Китай, Съединените американски щати и Русия. И както се убедихте през последните 3 години, защото ще се навършат на 24 февруари 3 години от началото на специалната военна операция в Украйна на Руската федерация, големия победител е тандема Русия-Китай. Съединените американски щати бяха принудени да седнат и да водят диалог след всички санкции и да искат примирие в Украйна и за Украйна. Уж! Тоест, никой не го интересува самата Украйна. Предишното американско държавно ръководство и истаблишмент беше готово да се бие до последния украинец, но както се оказа, стратегическа загуба на Русия няма как да бъде нанесена. И от тук нататък следва най-логичният въпрос: какво да се прави? Ами много е логично какво да прави България в тази ситуация. Първо, България е в основата на идеологията на Русия и на Руското царство. Това е много дълга и тежка, но изключително важна и съществена тема. Тоест, руско-българските връзки и отношения са неразривни. И те не са базирани на някаква емоционална основа, а на много други дълбоки основи и здрав фундамент. Тоест, България винаги може да разчита на солиден гръб в интерес на Русия. При новото развитие на европейската и световна геополитическа конфигурация. Защото от днес насетне завлюбените в идеята за Обединена Европа е валидна последната заповед в казармата. Всеки се спасява по-единично в Европа. Другото. България трябва да капитализира актива, че на практика след края на Съветския съюз, де юре наследен от Руската федерация, но в момента няма такава държава, е първата
държава признала Китайската народна република. Защото все още има уж официално и Република Китай. Това е Тайван. А ако случайно някой не знае, до 1970 година в Съвета за сигурност на ООН мястото на Китай е заето от Република Китай, а не от Китайската народна република. Вече това не е така. Така че трябва да осребриме чека. И мисля, че от отсрещната страна никой няма да има нищо против. България е най-старата държава в Европа, в основата на цивилизационното развитие на континента, настъпило през средновековието. Така че просто трябва да се капитализира. И последното, което е изключително важно, просто трябва да си спомним какво се е случило през последните 5 века по нашите земи, защото България е сърцето в Европа на Османската империя. Все пак Кьосе Михал с един негов сън не е нещо случайно, макар и под формата на мит, това отразява реално исторически събития и процеси, които са настъпили в европейския югоизток и в Балканите с края на проекта Римска империя, в случая източната, на 29 май 1453 година. Така че бъдещето е на изток. Както са казали римляните, слънцето винаги изгрява от изток. И за България, и за българите.